Днес сме се събрали в знак на съпричастност с нашите колеги от Реформаторския блок, които вчера бяха задържани тук пред този паметник, за това, че изразиха една гражданска позиция и изразиха несъгласието си с надписа най-малкото, който стои на този паметник. На него може да прочетете, че паметникът е посветен на Съветската армия освободителка. Всеки, който малко се интересува от история, знае, че тази армия не е била освободителна армия. Няма как една армия да бъде освободителна, ако 2 дни или 3 преди това Съветския съюз е обявил война. Така че тя е била една окупационна армия и това, което написаха нашите приятели от Реформаторския блок, а именно окупатори, всъщност отговаря на историческата истина. Затова и ние днес сме дошли тук, за да покажем това, което те искаха да изразят и да обърнат внимание на обществото, и бяха задържани, малтретирани и введени в полицията по най-безцеремонен начин и в нарушение на закона. Искаме да защитим нашите приятели от Реформаторския блок и да правим по най-културно и възпитан начин. За нас съветската окупация донесе само беди на България. Донесе срив в икономиката, донесе много жертви, комунизма уби много хора в България, други прати по лагери. И този паметник няма място в центъра на София. Той трябва да бъде махнат, трябва да бъде демонтиран, което да бъде признанието до какво доведе съветската окупация в България. Много бели, много жертви, много страдания. Днешните измерения на всичко това са Белене и Южен поток. Тежки зависимости, които ние ще спрем с всички си. Нека не забравяме, че това не е паметник на руски или на украинския войник, който е загинал във Втората световна война, а това е паметник на една окупационна армия. Затова и мястото му е при реликвите на комунизма, а именно в музея на комунизма. Затова предлагаме той да бъде преместен там. Понякога се питам, какво ли щях да правя, ако бях роден в нормална страна. На сцената ли щях младостта си да оставя, какви времена. Щях ли да се чудя как да вържа двата края и по кръчми да пея бяла тишина. Щях ли поводи да имам по цял ден да ругая, какви времена. Ето тук е мястото на този паметник. Той пасва идеално между всички останали паметници, останали от времето на комунизма, и мястото му категорично не е в центъра на София. И без да има война, светът да ни помага. Какви времена доживяхме и хора, да си възпяваме позора. Защо обещаваха сполука за България, след като изпразниха държавната хазна? Или може би от Кремъл им спуснаха сценария? Какви времена, какви времена, комунизмът си отива без чувство за вина, а България загива. Какви времена доживяхме и хора, да си възпяваме позора. Момчета, момчета, щом бившите ченгета в пазарна икономика си пробват късмета, май ще се наложи, когато заповядат, да им пеем на ухо и камъните падат. Какви времена доживяхме и хора, и това, ако не позор, докато чакахме да вкарат някого в затвора. Европа ни остави в задния си двор. Какви времена, после бабичките вдигнаха пост на развигор. Какви времена, и това, ако не позор.